Здравейте, прекрасни приятели! Днес искам да повдигна една тема за стомах и за черва, кога трябва да отидем спешно на лекар. Смятам, че тази тема може да спаси живота на страшно много хора или най-малкото поне да ги предпази от сериозни състояния и заболявания. И така, има един много важен случай, в който трябва задължително да посетиме гастроентеролог. Кога се случва това? Този момент настава, когато в изпражненията видиме кръв. Обикновено тогава повечето от нас се шашват, оплашват се, но много малко решават да отидат и да посетят лекар. Има причина, поради която това не се случва, и тази причина аз много добре я знам, защото в моята рода имам човек, който е починал от рак на дебелото черво и много добре знам какво е да правиш гастроскопия и колоноскопия с всичките упойки, с премахването на всичките неприятни ситуации, които са седенето в болница няколко дни. Самата процедура е трудна, неприятна, с пълна упойка се прави, но каквото и да си говориме, гастро и колоноскопията за момента са единствените уреди, с които реално може да се направи проверка какво е състоянието на стомаха и на червата. И така, да се върнем на важния въпрос. Кога задължително трябва да се отиде на лекар? Мили мои приятели, моят личен съвет е, като експерт, който над 10 години имам опит с стомашно-чревни проблеми и през мене са минали изключително много хора в много тежки критични ситуации и както самата споменах, в моето семейство загубих човек с рак на дебело черво. Искам да ви кажа, че има един момент и той е, когато ходите с тъмна кръв в изпражненията, задължително трябва да посетите гастроентеролог. Не ви плаша, предупреждавам ви, това нещо наистина може да спаси човешки животи, защото може да се касае както за обикновен полип, който е на дебелото черво и може да бъде отстранен без никакви проблеми, така може и да става и за дума, и за доброкачествено или злокачествено образование, което наистина трябва да бъде отстранено или най-малко трябва да бъдат взети мерки. За профилактика и за възстановяване на самия стомашно-чревен тракт горещо препоръчвам тинктура здраве с биомасло от орекс с витамин Е. Те наистина правят чудеса. Който не ги е пробвал, само той не знае. Затова тези, които не са пробвали от тинктура здраве, сега е момента да го направите и сами да се убедите. Маха всякакви болки, колики, подуване, газове, киселини в устата. Изобщо всичко, което е неприятно и е свързано с стомашно-чревни проблеми. Но тъмната кръв няма билка, няма лекарство, няма нищо, което да я махне. Единствено и само преглед, който е гастроскопия и колоноскопия. Това беше от мене. Обичам ви, чао и до скоро!